Книгата «Очакваме близнаци. Бременност, раждане и първата година» е посветена на изживяването и предизвикателствата на бременността, раждането и отглеждането на близнаци. Авторката Елена Петрова е майка на близнаци и споделя своя личен опит, като дава полезни съвети и насоки за бъдещите родители. Книгата съдържа подробна информация за физическото и психологическото състояние на бременната жена, за подготовката за раждането, за кърменето и храненето на близнаците, за съня и режима на бебетата, за първите Зъбки и захранването, за проговарянето и прохождането, както и за емоционалната връзка между близнаците и родителите. Всяка глава разглежда определен аспект на живота с близнаци. Дава полезна информация и насоки за родителите. Очакваме близнаци, бремено страждане и първата година. Е практическо ръководство, което цели да помогне на родителите да се справят с трудностите и да се насладят на радостта от живота с близнаци. То предоставя на читателите реалния опит на авторката и предизвикателствата на живота с близнаци, но и носи. Увереност, че всяка трудност има своето решение.